Минути за култура. До 7 август галерия Джамията в Дупница е домакин на изложбата, наречена 3. Експозицията съдържа 60 творби на Боян Филчев, Стефан Алтъков и Лаура Димитрова. Изложбата показва творбите и посланията на трима художници – Боян Филчев, Стефан Алтъков и Лаура Димитрова, приятели и колеги в Софийския университет. Всеки един кът на зала Джамията в Дупница е изпълнен с оригиналност. Книги и свитъци са аранжирани в нишите. Направени са от рециклирана хартия и са направени специално за тази изложба, след като Лаура Димитрова вижда залата, в която ще бъде подредена тя. Моето послание. Аз обичам много да пътувам, където и да е, може да е в България, в чужбина, и всъщност смятам, че където и да пътува човек, пътува към себе си. Така че моето послание е чрез местата, които опознаваш, чрез хората, с които се срещаш, ти всъщност опознаваш и себе си. Нейно дело са и пуснатите висящи от полилея дълги хартиени ленти с рисунки и текстове от серията Пътешествия. За всеки автор е важно мястото на изложбата, защото всяка зала носи различно усещане, споделят Боян Филчев и Стефан Алтъков. Първо е нестандартна тази зала. Това не е зала, това е някаква духовна атмосфера носи, независимо каква религия. Може би преди да е била джамия, е била църква. Така ли е? Да. Предполагам, да. И това наслагване във времето историческо на различните религии, архитектурата, която тук е уникална, създава една друга атмосфера. Всяка една среда, всяко пространство предопределя и звученето на изложбата. Едни и същи творби в различни пространства просто ще прозвучат по съвършено различен начин. Аз съм редил в такива сгради, примерно старинни замъци, Хаджи Николи в Търново също е такава сграда от Колюфичето, знаете, с невероятно излъчване, но една част от едната серия, всъщност, която е тук, са неща, които са посветени на големият немски художник Лукас Кранах. Миналата година той имаше голям юбилей. Боян Филчев е един от най-добрите български графици. Творчеството му се проявява в множество направления – живопис, илюстрация, рисунка, печатник, компютърна графика, колаж и книжен дизайн. Стефан Алтъков представя серия от живописни работи, провокативни и оригинални като замисъл и реализация, в които интерпретира текстове на големия писател, художник и философ Джубран Халил Джубран. В пясък и пяна импровизира с цвета, формата и текста, съчетавайки характерните за живописта му знаци и символи, флорални елементи, златни акценти, експресивно изпълнение, както и части от текстовете на Джубран, се стреми да изпрати до зрителя въздействащи послания. Изложбата ще може да видите до 7 август.